Здрасти, Зайо! Честит рожден ден от магистрала Хемус. Шофьора на тира ти праща много поздрави. Да си жива и здрава, всичко най-хубаво ти пожелавам. Много те обичам и най-хубави рожден ден да си изкараш. Обещавам, че ще бъде незабравим. Коте, малко сладко, пожелавам ти да бъдеш най-щастливото същество на този свят, защото го заслужаваш. И ти пожелавам и си пожелавам през идните години да бъдем все така неразделни и все така приятелството ни да става по-силно и по-здраво с годините. Те обича, желая ти всичко най-хубаво, цялото щастие на света. Бъди жива и здрава. Честит рожден ден, моето момиче. От мене хиляди целувки. Обичаме те. Крисче, честит рожден ден. Да си жива и здрава, много щастлива, много любов и всичко най-хубаво ти пожелавам. И поздрави от Рикчо. Чао, обичам те. Здравей, Крисче, честит рожден ден, бъди жива и здрава, бъди много успешна. Всички тук ти желаем зверски много. Честит рожден ден, Крисче. Много здраве, успехи и... Здравей, Крисче, честит рожден ден, бъди жива и здрава, щастлива и най-вече удовлетворена. Пожелавам ти с Павката да си изкарате едно незабравимо лято. Честит рожден ден, да си жива и здрава, пожелавам да пожелавам. Ти, Крис, ще съм кратък и ясен. Пожелавам ти да си жива и здрава. Най-важното, много успехи в личен и в професионален план, много хубави моменти това лято и като цяло следващата година и много щастие с Павката ти пожелавам също така. Приятно изкарване. Чао! Здравей, Криси, честит рожден ден! Пожелавам ти да си здрава, да обичаш и да бъдеш обичана и все така да си изпълнена с желание да пътуваш, да пробваш нови неща и животът ти да бъде разнообразен и интересен. Поздрави и целувки! Честит рожден ден, Криси! Поздрави от Барселона и Гауди! Скъпа Крисче, режисьора Мартин Христосезе ме покани специално в Барселона, за да направим този филм за теб и както виждаш, отзовах се, целуваме те много и те обичаме. Чао, Величка, приятни празник! Честит рожден ден, мило детенце! Много те обичам, мамо, искам да си жива, здрава и много щастлива, пиленце. Обичаме те! Криси, честит рожден ден от Поздрави от Олимп! Да си жива и здрава и да дойдеш тук с въженце и каска. Честит рожден ден, Криси! Ти пожелая да си много здрава, много щастлива, много обичана и да си скажеш едно страхотно лято в Америка. Павката винаги да те изненадва по този начин, много да те радва и да те обича. Пожелавам ви на двамата едно прекрасно лято в Америка. Крисченце, честит рожден ден. Чакаме. Пожелаваме ти много красиви моменти. Да се слушате много с Павката. И всичко най-хубаво за рождения ден. Поздрави! Ей, сестричка, честит рожден ден, да си жива, здрава, късмет и любов и все така да си хубава и усмихната. Да си жива и здрава! Това беше уникално, Крисче, страхотно пожелание от всички. Пожелавам ти да си след така усмихната, лъчезарна, да ни радваш всички и поне 100 000 фолуара в Инстаграм. Пожелавам ти много незабравими моменти с всички твои близки, да си изкараш един невероятен рожден ден. Криси, пожелавам ти! Путенце, аз съм на нашата държата, защото винаги когато дойде тук, сещам с теб. Така искам да ти пожелая честит рожден ден, бъди жива и здрава и много щастлива, защото това обещава всичко останало. Криси, честит рожден ден, бъди много здрава, щастлива, обичана, много усмихната. Котенце, много ни липсваш и искам да ти пожелая да си прекараш едно страхотно и незабравимо лято, но не забрави да се върнеш. Камъкът е мой, камъкът е мой, камъкът е вечно мой. Желаеме ти здраве, желаеме късмет. Всяка сутринта се будиш добро късмет. Павел да те гледа, Рико да те слуша, Марти да те пази като зряла круша. Баба и тата с теб да се гордеят. Твоите успехи сладко да живеят. Баба, дядо и вуйчо много те обичат. Пожеланията тези все се петат чичат. Честит рожден ден! Здравей, малка маймунке! Моите пожелания са много дълги, затова реших само да ти благодаря. Благодаря ти за лудостта, която
е причина за едни от най-яките спомени в живота ми. Благодаря ти, че винаги ме усмихваш, но най-вече ти благодаря за това, че остана в живота ми и винаги се връщаш в него. Обичам те, Крисче. Честит рожден ден! Крисче, пожелавам ти да си жива и здрава. Пожелавам ти много да продължаваш да ни радваш. Пожелавам ти... Не мога. Честит рожден ден за едно момиче на другия край на света. Кристина се казва. Честит рожден ден, Кристина, много те обичаме. Честит рожден ден, Кристина, да си жива и здрава и всичко най-хубаво ти пожелавам тук от Плевен, от Кайлък. Откраднаха очилата на Мато за твоето пожелание. Виж, имаш тук един твой приятел.